Добър вечер, професор Чуков. Кое е по-голямата новина? Това, че сирийската опозиция казва, че ще отиде на конференцията Женева 2 или че формата 5+1, Великите сили и Иран провалиха преговорите миналата седмица, този уикенд? Мисля, че втората новина е по-важна и тя е водеща и тя е по-изненадваща. Докато това, че се протакват нещата в Сирия, някак си се очакваше. И защо да се протакват? Нали? До сега опозицията не беше съгласна да присъства и да седне на една маса за преговори с Асад. Все пак... Трябва да бъдем честни. Те казват да, ама не. Нека така да разбираме тяхното да. Тъй като тя е много сложна по състав. Става въпрос за външната опозиция, тази, която води битките на терен. Има обаче вътрешна опозиция, която е конформистка. Тази, която дори беше създадена от самия Башар Асад. Защо казвам, че нещата са предопределени? Защото там винаги ще има един основен липсващ. Това са ислямистите. Ислямистите никой не ги слага в сметките, но те са основната опозиция на Башар Асад. Така че каквото и да се договорят, когато и да стане това, някак си нещата са сметката без кръчмара. А всъщност, може би техните интереси на ислямистите се представят най-добре от Иран. И затова всъщност провала на преговорите е важен. В момента е изключително много объркана шахматна дъска в Близкия изток. Ако щете, Сирия наистина се превърна в Афганистан. Там имаме някъде около 150 въоръжени бунтовника, от които 600 милиции. 120 са реално действащите. Всяка една от тези милиции има някакъв външен спонсор. Някакъв външен ментор, който освен, че го финансира, го и ръководи. Е, обаче най-силните са Иран и до някъде Саудитска Арабия. Да, това са двата основни играча, които някакси не могат да си поделят влиянието над основната велика сила там в региона, това е Съединените американски щати. И да кажем обаче, че те взаимно, Иран и Саудитска Арабия, са си врагове. Точно. Нека да кажем, че там има една идеологическа непримиримост. Едните представляват полюса на сунизма, а другите са шиити. Нещо, което някакси няма как да седнат на една и съща маса. Така че Съединените американски щати бяха много плътно до Саудитска Арабия, естествено за сметка на Иран. Направих една крачка. И саудитците сега и са саудитците. Много обидени. Да, но всичко това обаче предполага и много силни други регионални игри. Ето, например, един Израел. За пръв път преди около месец беше осъществено, естествено, неофициално посещение на представители на Саудитска Арабия в Израел. Ето това е нещо, което много силно е чудо, невиждано и да. Да, много широко оповестено въпроса. Също така Франция. Франция беше тази, която на практика провали преговорите 5+1 с Иран. Сега, да кажем, тъй като ние много подробно на тази тема говорихме в петък, доколкото можехме, разбира се, в краткото време, имахме включване с Мохамед Халаф и трябва да обясним какво не стана на тази конференция, защото пристигането на държавния секретар Кери създаде една еуфория и очакване в медиите, в цял свят, че ето днес едва ли не ще се подпише, обяви това историческо споразумение. Обаче Лоран Фабиус днес в едно голямо интервю сутринта по Европа 1 в френската радиостанция каза, че категорично Франция се е противопоставила на прибързано решение, защото ги е страх от обогатение уран. Това ли е всичко? Това, което те поставят като въпрос, е следното. В момента Иран има някъде около 120 кг обогатен уран, повече от 20%. Те казват, този обогатен уран трябва просто да напусне Иран. Иранците казват, не, това няма да стане. И второ, трябва да затворят центрофугата за производство на тежка вода Арак, която всъщност реално... Той е един реактор. Да, това е един реактор, който също иранците не желаят да го направят. Тоест, Франция е в състояние да блокира преговорите и казва, ние искаме това да стане. Защото, Лоран Фабиус добавя, защото искаме абсолютна сигурност, като даваме право на иранците да имат мира на атом, но искаме абсолютна сигурност, че няма да се получи атомна бомба. Да, на практика те разделят преговорите на два етапа. Първия, който да дадат белези, че те са готови и след 6 месеца реално да дадат тези доказателства. Все пак, нека да видим и какво се крие за това. Франция, общо взето, беше основният играч със Съединените американски щати в Сирия. След отказа на Обама да нанесе военни удар, някак си Франсуа Олонд и неговата дипломация го виснаха. И още нещо.
Искате да кажете, че всъщност те сега проявяват характер. Да, и още нещо. Трябва да кажа, че Франция на практика избра Саудитска Арабия като пазар, като партньор и като така сила, която тук насетне ще бъде основният представител на техните интереси в Близки изток, не Иран. Което съвпада обаче пък с охлаждането на отношенията между Съединените щати и Саудитска Арабия. Точно така. Значи Франция се оттеглиха от Иран и от иранския пазар в 2008 година. Естествено, за сметка на саудитския пазар. Сега в момента тъкат много сериозни преговори за сделки от типа на 10 милиарда, като са ЖП линии. Те живее така, известното. Точно. Оръжие. Оръжие. Просто това са няколко сделки, които са на стойност 10 милиарда. Нещо, което естествено Париж няма как да се откаже. Така че зад подобен тип твърдост, естествено, че седи и много чисти икономически интереси. Професор Чуков, чухте какво каза нашия предишен гост Тихомир Безлов за бежанската криза. Вашия коментар и две думи за ксенофобията. Да, моето лично мнение е следното, че България много отдавна трябваше да има своя стратегия, не план. Планът е нещо, което ние ги наблюдаваме тези хора тук в България. Каква стратегия, когато никой не знае какво става в Близки изток? В петък трябваше да има споразумение за Иран. Няма днес споразумение. Значи аз не защитавам външното министерство, но наистина каквито и анализатори да има, дали може да има адекватна прогноза за това какво ще стане в Близки изток и Сирийската война? Вижте, една държава трябва да може да прогнозира с 20 години напред. Не може да гледаме само мандат. 4 години, точка по въпроса. Какъв мандат? Тук не знае правителство дали няма да падне с обща стачка. Това вече говори наистина за много така голямо късогледство от страна на всички политици в България. Значи, ето това е моята теза, че ние трябва да гледаме първо тези хора още в Близки изток. Кои са основните генератори на бежански потоци? Бях писал статии. Край на 90-те години имаше някъде около 400 000 афганистанеца, които работиха в Истанбул. Те работиха да си заработят тези 10 000 долара да отидат в Западна Европа. Тогава казах, рано и късно тези хора ще дойдат тук. Преди 4-5 години Турция се напълни повече от 1 милион незаконни бежанци имаше. Това беше част и от политиката на турското правителство. Тя е на практика държава без визов режим. 25 долара, идваш на летището и пристигаш. И какъв ставаш кандидат емигрант за Гърция? И естествено, в момента, в който гърците си затвориха... Това, което каза Тихомир Безлов, да. Те дойдоха тук. Какво става от тук нататък? Според вас и за ксенофобията? Да, ксенофобията това е гангрена на всяко едно общество, за съжаление. Това е част от така реакцията на онези слоеве от всяко едно общество, които се чувстват застрашени. Така, ние ги видяхме, се появиха партиите на Жан-Мари Ле Пен, Найджел Фарадж. И до тях се нареди Сидеров и компания. Точно така. Просто България първо категорично трябва да се противопостави на всякакви такива ксенофобски изстъпления. В същото време обаче правителството трябва да свърши своята работа. Моят призив е не план, трябва да има стратегия. Трябва да се гледат тези хора в Близки изток, след това много активна работа с Турция, с турското правителство. Какво правим от тук на сете? Има си едно споразумение, знаете, което е подписано. Да, така, имаше посещение на външния министър Вигенин, обаче много не се разбра в крайна сметка какво Турция отговаря на българските вопли да бъде спусната по-ясна. Тогава ще имаме отново някаква бежанска вълна и отново ще завърти една спирала, която в крайна сметка ще стигнем до ксенофобията. Много благодаря, професор Владимир Чуков, с анализ на това, което става в Сирия, Иран и проблемите на бежанците.